Здравейте! Според Институт по хранене в Америка, който финансира независим преглед на медикаменти, одобрени от правителството, резултатите, които са публикувани от учените, доказват, че използването на лекарствата в конвенционалната медицина е водеща причина за смърт в Америка пред сърдечно-съдовите заболявания. Това означава, че всяка година харчим милиони за лекарства, които ни убиват по-бързо от самите болести. Аз съм Камелия Зарова и това е Ивелина Желяскова и ние с нея решихме да създадем, Ивето по-точно реши да създаде рубриката Ароматна аптека, а пък аз съм човекът, който я следва, който се учи и решихме с нея в наши разговори да ви ам, да ви посветим и вие, за да може да ползвате тези знания, които Ивето има. И аз като вас си записвам и ще си уча. Така че, ако има нещо важно, което искате да запишете за себе си, вземете си лист и химикалка. Иве, моля те да се представиш, коя си и за какво се бориш, както се казва, и за какво е нашата рубрика днес. Благодаря, Ками. Аз съм магистър-фармацевт, работил дълги години в аптеките с много опит. И през годините моята мисия винаги е била да помагам на хората да бъдат по-здрави. Също така съм и майка на две деца, така че те са изключително важни за мен и как ги лекувам и въобще тяхното здраве е на първо място. Така че през годините видях, че химичните лекарства, които са в аптеката, да, лекуват, но имат и доста нежелани лекарствени реакции. Когато става въпрос за детето ти, на първо място като родител, искаш най-доброто за него, искаш да го лекуваш по един безопасен начин, затова постепенно насочих вниманието си към холистичното лечение, към природното лечение, а етеричните масла и ароматерапията са точно това. Това е лечение, известно още от преди хиляди години, природно, натурално, естествено и има изключително много предимства пред синтетичната фармация. Аз като фармацевт, разбира се, не изключвам конвенционалното лечение, защото то също помага в определени ситуации. Така че етеричните масла и арома лечението може да бъде също съчетано и с конвенционалната медицина при нужда, но смея да кажа, че тук последно време аз лекувам децата си единствено и само с етерични масла и затова реших да споделям всички тези знания, които съм натрупала а, през времето, за да може повече хора да лекуват децата си по този начин, защото това е един безопасен начин, естествен начин, бърз метод за лечение, така че особено при дечицата е изключително ефективен. Иве, нека да започнем, понеже това ни е първата среща, нека да започнем съвсем от началото, защото предполагам, че има хора, които не са чували за етерични масла, нали, кои са добри масла. А, просто съвсем от начало да тръгнем. Какво трябва да Да. знам? Кое е най-важното, което трябва да знам, ако реша да използвам такива масла? Откъде да ги взема, нали, защо да ползвам етерични масла? Да. Защо са полезни? Полезни са, защото аз споменах, те, не носят такива големи рискове за здравето. Тоест, имат богат химичен състав и благодарение на този богат химичен състав действат на много органи и системи, освояват се от нашето тяло като храна, ако мога така да кажа. Както плодовете и зеленчуците са нещо, което се освоява от тялото ни по естествен начин, така и етеричните масла, защото те са направени, извлечени от билки и от растения, които имат състав, който е подобен на нашия и
много лесно се метаболизират, много лесно се освояват. Те са бионалични, което означава, че много лесно нашето тяло ги разпознава като свои и заради това това е много голямо предимство, тъй като може да окажат благотворния си ефект. Едно растение, което е лечебно, етеричното масло, което е от самото растение, е много по-силно и концентрирано и лечебният ефект е много по-силен и концентриран и нашето тяло го разпознава като една полезна храна, така да го кажем. Докато химичните лекарства, там молекулите са различни, бионаличността е много по-ниска, т.е. ние може да пием една таблетка от 500 мг на някакво лекарство, обаче освояваме не 500, например, но 200 мг от тях, защото нашето тяло я метаболизира по различен начин, докато етеричното масло се метаболизира на 100%. Това означава, че то на 100% си действа и всичкия му химичен състав, всичките активни съставки си вършат работата на 100%. Това е голямо предимство пред лекарствата. Също така, ако знаем как безопасно да ги ползваме, затова е важно, нали, да има някой, който да ни въвежда в употребата и да ни учи. Ако знаем как безопасно да ги ползваме, ние можем да имаме само ползи от тях и то много бързо действат. Не е както едно лекарство понякога е нужно да се натрупа, да има време. Тук, тъй като много бързо се освояват, ефекта е много, вижда се моментално, защото те са летливи вещества, които вдишваме. Чрез вдишването, като вдишаме, те веднага достигат до мозъка, някои от тях минават кръвно-мозъчната бариера и веднага влизат в кръвта, чрез едно вдишване дори и ефектът е най-бърз чрез вдишване. Така че, ако искаме да повлияем на настроението си, можем да вдишаме няколко пъти, примерно едно етерично масло в вандула и да усетим ефекта му веднага. Това е също голямо предимство, докато лекарствата, те когато се пият през устата, изискват няколко часа, докато достигнат до кръвообращението и за да има изобщо този ефект. Така че това също е предимство. Иве, аз се Предимство, сетих да, още, че нали, освен чрез дифузера, чрез дишване, има и още два начина, нали, за да ги да, приемаме да, лекарствата, да да. приемаме маслата. Да, просто тук исках да акцентирам, че става въпрос за най-ефективното и бързо е чрез вдишване приложението. Иначе ги използваме като ги мажем и върху кожата. Разбира се, трябва да са разредени с подходящо базово масло, но мисля, че това повече ще го разгърнем в друг епизод за самото приложение. Просто искам да уточня, че е много важно да знаем как да ги прилагаме, защото има и масла, които са горещи, така казано в кавички, които трябва да се знаят как се употребяват, за да са безопасни външно на кожата, защото могат да я зачервят. Горещи означава, че предизвикват затопляне, предизвикват да отиде към кръвта, така че е важно да се разредят с базово масло, за да е безопасно. Иначе, Иве, етеричните а масла, дали мога да ти задам един въпрос? да, Ние нямаме предварителна оговорка за него, но ето сега ми дойде. Защо почна ти да се занимаваш с етерични масла? Ти си фармацевт, в смисъл познаваш и с основи лекарствата. защото виждах през годините, че хората идват, купуват си лекарства едно лекарство влияе нали, купуваш си примерно лекарство, което е за холестерол. Примерно сега това ми хрумва. Но той има нежелан, с годините, тъй като се пие дълго време, те не ти ги спират нали, да ги пиеш за една седмица, ги пиеш дълго време с годините, примерно, ефекта на тези лекарства е, че намалява нивата, примерно, на
ензима Q10, който е протектор на сърдечно-съдовата система. И в един момент тези хора, които пият лекарства за холестерол, после почват да имат проблеми с сърцето. И после почват да взимат лекарства и за кръвно, за сърце. И така лекарствата се увеличават. И шепата с лекарства става все повече и повече следствие на това. А пък за мен това не е лечение в смисъл не е решение на проблем, а по-скоро се задълбочава проблема. Затова аз това не го искам нито за мен, нито за семейството ми, нито за децата ми, нито за близките ми. Затова се замислих, че трябва да има нещо по-добро като решение. Трябва да има нещо по-добро и това всъщност ме накара да се замисля и да почна да уча и да търся други альтернативи. И оттам намерих ароматерапията, защото аз искам за децата си да ги лекувам съвсем така естествено, натурално, без да трябва да ги тровя с допълнителна химия, така да кажа. Така че те доста често се боледуваха. Едното ми детенце е на 5 години, ходи на градина, другото дете пък е на училище, пак тя е пети клас. И често се разболяваха, доста често трябваше да отсъстват. И честно казвам, взимала съм постоянно противовирусни и както всички капки за нос, типичните вируси, които ги така разболяват, но те пак си боледуват по 7-8 дена. Въпреки, че купуваш традиционно противовирусно сироп за кашлица, всичките тези стандартни неща, те пак си боледуват по една седмица. По едно време имах чувство, че дори да ги пият, пак боледуват седмица, дори да не ги пият, пак боледуват седмица. Примерно. И заради това си казваш, не може да е само това, трябва да има и нещо друго. И в крайна сметка етеричните масла бяха това нещо друго, защото, Знаеш ли, както казах, действат бързо, много а, бързо. ако мога само за секунда, тук се сетих за едно, то е малко като анекдот. Каква е работата на медицината да забаламоса пациента, докато природата го излекува? Нали, по повод една седмица с лекарство, една седмица без Да, лекарство. да, точно така. Не ме разбирайте погрешно, нали, не съм против. Има си място медицината, има си място конвенционалната терапия, но смятам, че мястото й е за спешните случаи, където нали, се изисква спасяването на живот. Докато, примерно, приема на такива за хронични заболявания, дълъг период от време да пием дадено лекарство, за мен не е добра альтернатива. Не е решение. Също и за децата виждам много по-голяма, в смисъл, виждам как им се скъсява боледуването, когато ползвам етерични масла. Тоест вече не е по една седмица, вече за 2-3 дена им минава. Така че много по-бърз е ефекта, много по- не се задълбочават заболяванията, може да ги стопираш на време. Много е важно при етеричните масла, още при първи симптоми да започнем да ги прилагаме, за да може да стопираме самото заболяване. Изключително много етерични масла имат противовирусно и антибактериално действие и са естествени антибиотици, естествени противовирусни. Така че можем да ги прилагаме не само когато има и първи симптоми, а може да ги прилагаме и при профилактика. Тоест да ги ползваме и когато сме здрави и тогава и много по-рядко се разболяваме, което също е едно предимство пред другите така хранителни добавки в аптеката, защото аз през годините много пъти съм купувала и съм им давала имуностимуланти, които нали, такива добавки, много майки дават, сиропчета с бъз, ам, даваме витаминчета, което да, витамините също подпомагат имунитета и също ги давам, но тези имуностимуланти, които съм давала, не съм виждала някакъв вау резултат. Докато тук с профилактиката виждам, че наистина по-рядко се разболяват. И затова решавам да споделя и да се
да научат повече хора за това, защото на мен ми помага и то с децата ми. Това е най-важното нещо за мен. И ми помагат маслата изключително много. И откакто ги ползвам, те наистина по-рядко боледуват и ако се разболеят, то е за много по-кратко време, много по-леко. Така че това е проблем на много родители и смятам, че мога да бъда полезна в това, като споделяме и като а, И, и, можем да кажем какво правим ние, за да може и другите да го прилагат. Точно, да. Иве, аз искам да кажа защо съм тук с теб, защо го правим това. Да. Преди 2 години някъде, всъщност, моята снаха лекуваше с маслата на дотера, лекуваше нали, моята внучка. И това, което много ме очуди, тя ми каза, нали, тя отиде на работа, тя кашляше и ми каза, през 2 часа трябва да я мажеш с 3 ролчета. Такива и бяха изписани тогава. И аз викам, а как така през 2 часа? И са тия лекарства, нали, дават се 3 пъти на ден или един-два пъти. И така се усъмних, викам, щом така казва, нали, свекървата трябва да изпълнява. Но наистина аз подходих, нали, така с недоверие. Викам, сигурно тя не е разбрала добре. Но се оказа, нали, че тя много добре е разбрала и точно така на 2 часа. И от преди 2 години до сега аз много пъти видях как, в смисъл, тя се прибира от детската, има някакво неразположение, Габи почва да я маже, нали, през 2 часа и фактически на другия ден аз продължавам и това и е боледуването. Нали, случвало се, но много рядко, да речем, да бъде 2 или 3 дена. Просто за 24 часа, ако, примерно, нали, като не я мажа, но докато, нали, през деня, през 2 часа, първо детето се чувства леко, нали, и много бързо минава. Да, Точно. както каза името, нали, то не е панацея, но наистина в 80%, аз бих казала при края, 80% маслата помагат, защото тя е на 5, още е чиста, не е замърсена и просто маслата наистина бих казала, че действат лечебно. А, Да, така, Иве, аз не така е знам, много бързо. Лиза, искаш ли още нещо да добавиш за първата ни лекция? Нека да кажем, всички хора, които ни слушат и гледат, ако имате въпроси към Ива, моля ви пишете, за да може, нали, да сме по-полезни за вас и другия път тя да отговори на вашите въпроси. Не се притеснявайте, пишете каквото и да ви интересува, всичко свързано с маслата. А, Иве, ако искаш нещо да кажеш преди края, нещо, ако сме забравили, и да обявим и темата за второто. Нали, всяка седмица ще има по едно видео. Ако вашия интерес е по-голям, дори ще имаме нали, такива срещи само на въпроси и отговори, дори може на живо да го направим. Просто с Ивето искаме да сме полезни на всеки един от вас и вие ще кажете какво ви интересува и как да го направим, ще си проличи, нали, от нашата комуникация. Да, точно за това насреща съм да отговарям на всички въпроси. Ние мислим да направим другия път тема, която да даде повече светлина, как да прилагаме етеричните масла и защо да Защо ги си ползваме. струва да ги прилагаме Да, въобще? точно така. Ами, това, което искам да кажа е, че наистина маслата работят и помагат и аз с м, децата си и върху себе си го изпитвам постоянно и върху децата си и смятам, че всеки един човек, ако го пита и пробва, ще види ефекта и ще разбере, че това е по-доброто и по-безопасното лечение, което може да прилагаме, защото не само лекарите, смятам, трябва да са тези, които да слушаме, но и ние трябва да взимаме крайните решения като пациенти и като И като майки отговорни. най-вече. Точно така, да. Да. И като А, родители. Иве, в следващия път или в последващите ще говорим и за парите, за цената, защото аз предполагам, че всеки един от нашите слушатели и зрители сега може би се пита, добре, скъпи ли са тия масла и така нататък, но това е тема за повече разговор и със Да, сигурност в качеството на следващите срещи. етеричните масла.
Да, това е много важно. Качеството на етеричните масла, а качествените етерични масла не са толкова ефтини, нали? Не са по 5-6 лева шишенцето, защото нека да дам пример. Примерно една капка розово масло съдържа химичен състав на 60 броя рози. Така че, нали, това е много голяма събрана концентрация в една капчица. Много малко използваме, обаче с много голям химичен състав и много добро действие. Така че маслата ясно е, че ако са качествени, ще бъдат така м- на по-висока цена от 5-6 лева. Да, Иве, аз Както има обаче някои масла в аптеките, където те са синтетични. Просто трябва да говорим, според мен, следващия път и на тази следващия път тема. повече, да, да. Да, Но, да, но за за да цената обясним аз каква е разликата от едно качествено етерично масло и от така масовата синтетика на пазара. Но ще кажем, понеже да не се плашат хората, защото ако искаш да си купуваш ти някакво ролче, то, например, аз последното ролче, което си купих за детето, може би повече от 6 месеца съм го ползвала и то е наистина на смешна цена. Така че има начини за всичко. Ами, Иве, Да, аз много ти благодаря за днешната среща. Надявам се наистина да сме били полезни и за в бъдеще да продължим да го правим а, и да могат хората да научат, и за хората, които ги интересува, начин различен от альтернативната медицина, как могат, нали, от конвенционалната, мисля, че това е по-правилният термин, да си да. помогнат. Така че а, Ами, каним всички да ни гледат и да ни последват, които се интересуват от природолечение, от ароматерапия. Аз съм учила също и хомеопатия, имам курс каран. Въобще интересувам се точно от такъв тип природно лечение много повече през последните години, защото съм видяла, че там е истината. Иве, много ти благодаря за срещата и до нови срещи до следващата седмица. До следващата седмица. До скоро!